Така, звук се всичко. Okay. Добре дошъл, благодаря, че прие поканата. Добре, заверо. Първият въпрос ще е малко по-различен. Още повече, че в това студио рядко карам политици. За какво може да се закълнеш, че ще направиш като депутат? Че няма да остъпи от нищо от това, което съм написал в програмата си. Да се закълнеш. Ами аз вече го направих, когато се заклех и когато прочетох стъпителната си реч като представител на възраждане, като председател на парламентарната група. Няма как да отстъпя от каквото и да е от това, което съм казал и което съм правил през годините, защото няма да ме бъде простен. Тъй като не само аз, а и много голяма част от хората, да не кажа всички, които са във и ние сме имали своите лични разочарования, ние сме имали моменти, в които сме били предавани от предатели. Точно поради тази причина хората, които ни вярват и ми вярват, никога няма да допуснат а, дори една лъжа и ще бъдат изключително критични. Така че това, което казах на 3 декември, когато се заклехме като народни представители, мога да го кажа и сега. Аз тогава се заклех, че няма да стъпи на сантиметър от това, което до момента съм заявил и от а, битката, която водим за защита на българския национален интерес. Тази. А... Тази стратегия с... малко стратегия с рогата напред. Не, напротив. Това е. Какво значи стратегия? Това е поведение, това е принцип, това е начин на живот. Какво значи с рогата напред. Ние, в крайна сметка, трябва да научим българския народ, че има и хора, които си изпълняват ангажиментите и които продължават да се държат по същия начин, след като влязат в парламента, а не само единствено по време на кампания, след това почваме да правим деловери схеми. Това трябва да бъде нормалната политика в България. Каквото мислиш да го казваш, каквото казваш да го правиш и това, което си го защитава преди изборите, да го защитаваш и след изборите. Между другото, политиката не е нещо, което е мръсно по принцип. Политиката е изключително чиста работа. Стига, разбира се, с нея е да се занимават чисти хора. Смяташ, че има проблем. Събираш хора, които смяташ, че заедно с тях можеш да решиш този проблем. Ангажираш още хора, убеждаваш ги да ти, да ти се доверят. Получаваш властта, решаваш проблема. Получаваш заоби повече доверие. Това е в един идеален свят. Ти го не, ти защо? Сте. Напротив, така е в учебниците. Виж. За, защото това, което правиш, винаги ще е на контра на някой друг, естествено, който няма да седи и да те гледа. Това е борба, естествено. На мен това ме е ясно. Никой не ни пустила червения килимето. Ние влязохме на трети <laughs> и на втория работен ден вече от ГЕРБ внесоха предложение за въвеждане на зелен сертификат и за депутатите, за да могат да ни изхвърлят от парламента. На практика не ни дадоха и един ден даже. Какво ще правите, ако въведат зелени сертификат? Ами смятам да призова всичките 127 000 души, които са гласували за възражение, да влязат заедно с нас в парламента. Тази сграда е наша. Не е на ГЕП, не е на ДПС, не е на продължаваме подмяната, не е на който и е да бил друг. Тя е на българския народ. И никой не може да си позволява да въвежда някакви сегрегационни принципи, защото утре може да решат, че вътре, примерно, ще влизат само хора, които са угодни на мнозинството. Няма как да стане. Плюс това, не е редно и не е правилно да се говори само единствено за парламента, защото с какво парламента се различава от всички други обществени сгради. Как така депутатите ще решават самостоятелно за това дали да влизат или да не влизат с зелен сертификат? Ми по същата лойка трябва да решават и самостоятелно хората, които работят в моловете, хората, които работят в ресторантите и заведенията тях, ако ги питаш как да влизат и как да работят, по същия начин биха се произнесли, както и аз, примерно, без абсолютно никакви ограничения. Така че не е правило, но ние знаеш нашата позиция, сме категорично против зеления сертификат, смятаме, че той трябва да отпадне.